Здравейте, аз съм Шерл Хексмер Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Какъв монстър, ба, съм крадеца. А, крадец? Какво правиш в тялото на монстъра, бе? Съм магиосник. Хора, това е шегичка. Монстърът е на почивка и за жалост крадеца трябва да го замества. И тъй като той няма премиум акаунт, аз погрижих да дам този, който бях дал на монстъра и затова той в момента е с неговото име. Но това няма никакво значение, защото ние сме тук, за да се забавляваме. Преди да започнем обаче с строението, не забравяйте, че ако искате още на тази пролица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Ами, ще правим... пясъчен замък! Добре, щом така искате, така да бъде. Честно, нямам никаква идея какво ще успея да измисля. Нека видим, хора. Ще гледам да бъде мъничък замъка, тъй като нямаме много време. Нека издигнем една кула от сам. Той му е в някакъв специфичен пясък. Ето така, по средата ще бъде тази кула, която е с 3... Въй! Всъщност това може да се получи доста сладък пясъчен замък. Но май трябваше да направя повече място от центъра. Стой сега. Ще го започнем първо него. Трябват ми бели дъски. Ето така. Оваля. Хора, ще го направим като мъфин. Чек, това наистина е състезание. Какво? Това наистина е състезание да го направиш за 5 минути. Ами да. Доста е предизвикателно и трудничко, така че ще си видим във взор всички, сигурен съм. Кажи ми, че има център. Опаля. След което ми трябва... така... опаля. И не знам защо, но ще се спра на оранжевото. Ето. Така. Секундичка. Не, ето така е добре. Супер! Тези кули обаче трябва да бъдат преместени. 1, 2, 3, 4, 5. Ето тук ми трябва. Бързо, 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 бързо. Така, 2 минути, хора. Времето ни изтича. 1, 2, 3. Опа. 1, 2. Та поне ще ми се получи горе-долу. Ай, горе-долу, така ли? Ти си нагоре-долу. Така... моята идея лека по лека пропада. Защото времето ми изтича и това грам не ми харесва. 1, 2, 3, 4, 5. Така, това колко е високо? И мисля, че ето толкова. Кулата ми е доста висока. Това не е проблема. Това не е хубаво. 1, 2, 3, 4, 5. Старай се да правиш по-мънички неща, защото времето просто няма да ти стигне. Ето сега, например, минута и 26. Аз още не съм си заградил... така... замъка. Мале, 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 мале. Аз 5 минути правя една кула. Еми, страхотно. Ева да ти правя. Само една кула си направил, аз вече цял замък вдигнах. Една минута. Оле-ле, мале. Хора, можем ли да спечелим с този замък? Я да видим сега. По принцип имах идеи за други окраски, но... времето така ме... бързо, тако, бързо, бързо, бързо. Но времето просто не ми стига. 40 секунди. Окей. Мисля, че се справим чудесно. Трябват ми някакви... листа. Абе, ето така, например, мога да ги наслагам. Не, всъщност това е отвратително. Стой, ето така, финална окраска. Добре, да видим. Това със сигурност не е замък. Това със сигурност. Това е купче на пясък. Да. Трагедия. Това е подводен и то да не казвам какво.
Ужас! Погледни какво е! И защо е синьо? Това е щяло да стане яко, но не е довършено. Човек, това е супер сладко! Но моето е по-яко. За всички кислот е най-също. И този е як. Ами какво да направят? Смисъл, то няма голям избор. Това е твоето. Интересен избор. Супер. Това е щяло да стане много яко. Точно това трябваше да направи. Ето го и моят замък. Забравял съм да сложа там едно такова. Опа. Всъщност с тия знамеца идеята е супер. Охо, това е нещо като игуи ми харесва. Мали, защо ли си мисля, че това ще спечели? Обикновено някакви е такива глупости печелят. Това е миниатюрен и недовършен замък. Това дори не мяза на замък. Удри! С цели 90 точки заемам първата позиция. Еха, не го очаквах. Плюшен мече. Ми, аз такива съм правил много и мисля, че няма да имам проблем да спечеля. Айде ще приема предизвикателството. Поредната педомечка, която ще направя. Опала. Готов ли си за загуба, крадец? Разбира се. Чакай, всъщност това тук ще бъде по-слабко, ето така. Само, че не знам какви да са му краката точно. Ми, кафяви какви може. Мечка е! Ще го махам. Така... Ми, ще се опитам да направя нещо по-различно от това, което съм правил до сега, но малко ме съмняват да успея да го направя. Тъй като... Точно за мечки не съм мислил какво мога да им променя. Аз ще едно теди бях. Голямо. Ми и аз това се опитам да направя в момента, само че ръцете не знам как ще му направя. Така. Тъй. Трябва да му вдигна още маничко нагоре. И... От тук някъде да му излизат ръцете, които ето така ще държат нещо, което по принцип правят да държат, защото все пак това е Теди Бейър. Опала, еднакви ли са ръцете? Чекитарка, защо не еднаква? Абе, добре, разбирам къде ми е грешката. Чакайте, сега ще я оправим. Ето така, супер. И точно не е симетрично, брат, ужас. Добре, това е добра новина за мен. Радвам се, че не е симетрично. Хопара, може би... Ето... Така ще бъде супер. Така, за устата ми трябва... Черно. Чакай, ето такова черно. След което около нея ми трябва... Беличко, ето така. И отгоре отново черно. Всъщност ако бяха тук, щеше да бъде по-сладко. Ето. Така. Но главата му става твърде гадна пък така. Може би ако я оголемим. Добре, да е сладко вече. Сега да не забравим и ушенцата му. Ето. Така. Супер лесничките и супер сладки. Ще му добавя розово в ушите, за да бъде по-сладко самото мече. И сега ми остава само да направя моят финален продукт, с който се надявам да спечеля. Така. Ето тъй. А как да, как да взема знаме? От звездичката. Добре, готов съм. Моето теди меченце е напълно завършено. Може би трябва да му големи ушите малко, не знам. Опа, тук съм му изял малко тухото. Я чакай. Ето така, ако го направим. И... Аз нямам ръце, бе! Супер! Добре, крадец. Харесваш ми мечка без ръце.
Да, ето така е по-добре. Чайте да го оправим. По-големи ушички, по-голямо сладурче. Опара, и отдолу. И... Оп. Ей, тук щях да изпусна. Ами... Май пак сега станаха твърде големи. Нямам идея. Нека видим дали хората ще го харесат. Може да направим само отпреде. Това е... Зла мечка! Дявол! Тук имаме... Тази е доста дебела. Еми и моята не е слабичка. Като и пирон, брат. Какво? Пирон. Добре. А, това е умряло! Окей! Това е плашещо. Да! Чисто бобър. Да. Точно бобър има физиономия. Това е дете с Теди Бейър. Уу, колко сладко. Ето го и моето Теди Бейърче. Чух, това е мега сладко. Аз по принцип така си ги правя и хората, които са ми гледали клиповете, знаят. Това не е Теди Бейър. Това е, не знам, някакво по-шиво. Черно-бяло Теди Бейър със сърце. Окей, това е кют. Окей. Това е яко, но не е, но не е за тази тема. Да. Това е същото мече, само че не е толкова страшно. Това е кют. Мури! Втора победа с 87 точки. Их! Как съм 12-ти? Чакай, по-добре си отпреди, преди беше 14-ти. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Знам, че Теди Бейър вече съм го правил, но все пак малко промених тук там някои неща, като например ушите, и се радвам, че отново успях да спечеля с него. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Крадеца може да откриете то в описанието. И бай-бай!